Така, да настроя само камерката. Здравейте на всички! Искам да покажа един много добре изграден комплекс. Жилищен комплекс. Така. Ще карам бавно, за да може всички да го видят. Съчетание между апартаменти, ето е първата сграда, къщи. Обърнете внимание на апартаменти, къщи. Обърнете внимание, че пред всяка къща има две паркоместа, че инфраструктурата е добре изградена, че всичко е вкарано под земята, че нямаме кабели на стълбовете, с хубава маркировка. Навсякъде е почистено и се поддържа. Има такса поддръжка, която е изключително допустима и позволяема. Човек може да си я позволи. Ето тук минава една малка ръкичка. Така, вижте ги тези. Сега спирам тук. Светофарче са направили. Вижте сега, този стил къщи, почва втората фаза на това. На едната страна са тези къщички с... Отвътре имат гаражчета. Чакай сега, нека дай да... Ще върна малко назад, за да може да ги видите по-добре. Окей, дай да направим така. Влизаме вътре, за да може да ги видите по-добре. Ето така са направени с гаражчета. Това е входа и има гаражче. Над гаражчето има тераска. Вход на вратата, първи, втори, трети етаж и гаражче. Ето тук отстрани има гаражче, да може да си вкараш това. Където може да си вкараш колата. Това е другата уличка. Забележете как е направено и забележете, че всички кошове са включени в ни заграждения, в койчици. Не знам как. Да, тук хората си зареждат вътре количките в гаражчето.